Стоя отгоре на стълбите, пръстите ми свивайки се под килима, едната ми ръка отваряща леко бравата на вратата, а другата протягаща се към ключа за лампата, опитвайки се да избера дали е безопасно да изключа светлините. Почти е 7 вечерта, имам около час преди слънцето да залезе, но е достатъчно тъмно на стълбите, за да ме разколебае дали това въобще има значение. Втренчвам се в уел към подложката и въпреки, че не виждам нищо, знам, че нещото, което живее в долната част на стълбите, ме гледа също. Знам му прозрачно белите очи, които никога не мигат, и зъбите му, тънки и твърде дълги за устата му, но изглежда сякаш е ухилен. Знам му мършавите дълги крайници, увити и приклекнали около малкото му тяло, чакайки да изкочи секундата, в която светлините се изключат. Знам, че не е истинско, ако беше щях да мога да го видя, но дори да си го напомням, оставям светлините пуснати. Вижте, измислих си го, чудовището, което живее в дъното на стълбите ми. Винаги съм имал активно въображение. Много деца създават чудовища или въображаеми приятели с правила. Мъж, който тича до колата, но може да тича само в сянката на колата. Дух, който се сприятелява с теб, но е невидим за всички останали, освен теб. Чудовище, което те чака в дъното на стълбите, но може да се движи само когато светлините са изключени. Не съм сигурен защо никога не спрях да го правя. Доближавам се до средата на 20-те и повечето деца спират около 10. Или поне спират да говорят за това. Опитвам се да държа притесненията ми за себе си, но трябваше да се обяснявам веднъж два пъти защо аз трябва да съм този, който знае какво прави, но аз го създадох. Най-лошата част е, че знам, че той съществува, само защото аз си мисля, че съществува. Имало е седмици, месеци, в които мога да се кача по стълбите на апартамента ми и да не чувствам очите му на гърба ми, пръстите му като ногти, чакайки да ме разкъсат. Достатъчно е една странна мисъл и той отново е там. Имало е случаи, в които съм бил твърде бавен да затворя вратата, след като съм изключил светлините. Нищо не се случи веднага, но знам, че е в апартамента с мен. Винаги имам тръпки в гръбнака ми и студен камък в стомаха ми, когато той мине през вратата ми. Но не е сякаш ме дърпа надолу по стълбите. Поради някаква причина знам, че е способен да ме убие, но не го прави. Дори когато успея, понякога има този топтящ шум, който започва в 2 сутринта и продължава до изгрева. Сякаш си удря сухия каос и ръце по вратата, настоявайки да отворя и да го пусна вътре. Това е най-трудната част от приемането на това, че не е истински, защото съм имал гости, които са ме питали за шума. Никога не знам какво да им кажа. В нощите, в които успява да влезе, го усещам как ме гледа от коридора към стаята ми, който за жал споделя стена за стълбището. Стои на същото място всяка нощ, дъх, хриптящ от стиснатия подобен на прилепнал нос, тяло треперащо и свиващо се, докато прокарва ногтестите си пръсти по лицето в очакване. Въпреки, че никога не съм казвал, че съм го виждал наистина, казвам, че е трик на светлината или заблудена сянка, която понякога изглежда така, сякаш се опитва да ми го разкрие. Най-голямото ми притеснение е, че мисля, че се доближава с всеки изминал път, в който се провалям. Започна точно в началото на коридора, но последния път беше само на метър от мен. Не мога да кажа наистина, понеже не е истински, понеже не може да го видя, но мисля, че изглежда все по-натоварен. Не знам за какво е толкова въодушевен, но мога да предположа, че ще се случи, когато стигне да седне на леглото ми. Мисля, че става по-бърз. Все по-често се провалям да го задържа отвън. Няма да отнеме много, докато постигне целта си. Може би е за да ме мъчи и да се храни от страха ми, от това какво може да направи.
Ако това е целта му, успява. Убиваме. Не мога да спя, знаейки, че е там. Знам, че никога не ме е нараняло в миналото. Но винаги ме е страх дали това не е нощта, в която ще прецени, че толкова е достатъчно. Липсата ми на сън се отразява на работата ми, параноята ми разрушава връзката ми. Всичко, което правя е да седя вкъщи и да се крия от чудовището, което не знам как да спра. Писна ми. Тази нощ няма да се крия. Тази нощ ще оставя вратата към стълбите отворена, когато изгася лампите. Изключвам лампите в глупавия ми апартамент и ще седя на леглото ми в тъмнината. Тази нощ, когато усуканото му тяло скочи към стаята ми, няма да се преструвам, че не го виждам. Няма да се преструвам само поради това, че си го измислих, че не е истински. Ще го гледам в тези ужасни облачни очи и ще приема съдбата си. Писна ми от чакане.